Следващите минути ще са най-любопитни на онези, които обичат дублираните филми по телевизията. Не тези с субтитрите. До болка им е познат. Текста четоха артистите Силвия Лулчева, Васил Бинев, Светозар Кокаланов, Стефан Сърчежиев Съра и така нататък. Но, навярно, твърде малко от вас знаят как изглеждат лицата зад известните гласове. Един млад художник се е заел да направи първата в света изложба с портрети на озвучаващи актьори. Чисто любопитство или уважение към красотата на гласа го карат да прави това. Ще разберем от Стилян Иванов, който е наш гост днес. Здравей, Стиляне. Здравейте, приятно. Много ми е приятно да те видя тук. Заповядай. Седни. Благодаря. Рисуваш само портрети на озвучаващи актьори. Защо? След като по-известни са тези, чието лица познаваме. Ами всъщност аз не рисувам само на озвучаващи актьори портрети, но започнах да рисувам и на тях, тъй като съм много запален по дублажите. Още от 14 годишен, почти 10 години вече съм. Започна да се питаш какво стои зад гласовете, в които хората всъщност се влюбват. Точно така. Беше ми интересно първоначално как изглеждат тези хора, но с течение на времето исках да разбера нещо повече за тях и в крайна сметка и да се запозная с тях. Нали знаеш, че примерно ако се случи нещо така с някой актьор, че се разболее и не може да продължи да озвучава дадена роля и да речем режисьора по дублажа го сменя актьора, зрителите не могат да възприемат който да е артист с друг глас. Просто си искат същия актьор. Ти, кой най-много те възхищава? Кой най-много те впечатлява с творчеството си, с гласа си, с уменията си? Ами аз имам много любими артисти, но специално няколко по-любими. От мъжките гласове Васил Бинев, Николай Николов и Георги Георгиев Гого. От женските гласове Татяна Захова и Елена Русалиева, но специално най-любимия ми озвучаващ актьор е Борис Чернев, Лека му пръст. Той почина няколко месеца преди да почна да се запознавам с артистите, за съжаление. Не си го нарисувал? Нарисувал съм го. Даже 3 портрета съм го направил на него. Нека да видим някои от твоите портрети, а ти ни разказвай докато ги гледаме. Ето това ми е първия портрет на едни близначки от класа ми в гимназията. Всъщност аз започнах да рисувам... Това не е ли Васил Бинев? Това е Симеон Владов с Брус Уилис от Съдружници по неволя. Това е Даниел Цочев с Доктор Хаус. Така. Христина Ибришимова с Дебра от Всички обичат Реймънд. Сериал, който започна именно по БНТ преди години. Елена Русалиева с Али Макбил. Ето това е Васил Бинев с най-известния му герой Хорейшио Кейн от местопрестъплението Майами. Татяна Захова с Сева Лонгория от Отчаяни съпруги. И това е Николай Николов, който звучава и Чандлър, и Рос в Приятели. Също по БНТ беше тръгнал в началото. Да. И ето това е Борис Чернев, който миналата година щеше да стане на 50 години. А това си ти? Това съм аз, да. Автопортрет. Отново Борис Чернев също. По снимка ли гледаш или някои ти позират? Гледам от снимката, тъй като ми отнема доста време. Аз не съм професионален художник. Напълно самоук, не съм го учил никъде. И за да запълня един такъв лист А4 ми отнема около 20 часа, може би, които си разпределям вече за цяла една седмица. Или... А иначе какво работиш? Как може такъв талант да не си го доизучил? Страхотен талант си. Ами аз съм преводач в дублажа в момента. Превеждам документални поредици, но целта ми е да превеждам и сериали с героите, като точно заради тях се запалих по дублажите. А искаш ли да станеш, например, режисьор по дублажа? Да, това ми е също голяма мечта, тъй като аз съм черпил опит от много известни режисьори на дублажи, като Чавдар Монов, Ралица Ботева, Яна Янева, Екатерина Късметлийска. Все толкова известни имена, нищо, че не на всички знаем перфектно лицата им. Искаш да направиш изложба с тези твои портрети. Точно така. Каква е целта ти? Кога мислиш да осъществиш? За момента няма конкретна дата. Мисля, че още съм далече от насрочването на такава. Може би ми трябват около 20 портрета минимум още. Ти имаш толкова, затова те питам. Аз мисля, че си готов за изложба. Искам още портрети. Много да са на всичките ми любими артисти. Те са около 50-на сигурно. Наистина са много добри и заслужават. Целта ми е, показвайки се във вашето предаване,
да ме видят хората и ако може някой човек, който има галерия, например, да си я заеме. Да. За да направиш тази изложба. Точно така, защото ако аз, например, трябва да търся място, са нужни доста парични средства. Затова и аз тепърва съм започнал да ги събирам вече. Дано, призоваваме някой, ако иска да помогне на Селян, нека да ни се обади. Разбира се, ще ви свържем в Фейсбук страницата ни Отблизо с мира. Може да ни пишете за всичко, което ви вълнува, както и това, дали харесвате портретите на Селян. Тук си ни донесъл един съвсем пресен, както се казва, топъл още. Да, точно от вчера. Току-що си го завършил. Това е Здравко Методиев с най-известния му герой от дублажа, Джоуи от Приятели. Точно от вчера. Също вчера, веднага след като го завърших, започнах Любомир Младенов с бащата на Малкъм от сериала Малкъм. Но може би много не се вижда, тъй като сам съм ги скицирал за момента. Да. Добре, много добре знаеш, че няма да забогатееш от тази работа, от това рисуване. О, абсурд. Но, знам, че... как мислиш да я караш? Ами, с дублажите ще продължавам. А в свободното си време? Ще се прехранвам, да, когато намирам време, точно с портретите ще се занимавам. Забравих да кажа, че ако се намери някой човек, който да предостави галерия или своето място, за да направя изложбата си, ще мога да отделя повече време на нея и така тя да стане по-скоро, защото често я прекъсвам, например, за да правя портрети на приятелите ми или пък по поръчка. Имам няколко продадени портрета за момента. Разбирам. И така бавно върви поредицата. Добре, много чувала съм, че радиоводещите, някои колеги радиоводещи са ми разказвали, че много техни слушатели се влюбват в гласовете им. Наистина си изграждат един образ, който обаче образ не винаги съвпада с това, когато видиш съответния човек. Случвало ли ти се? Изграждаш си, мислиш си, че някой е един само по гласа му, като го видиш, се оказва съвсем различен човек. Да, това е точно така. Случва ми се. Например, с Стефан Сърчаджиев Съра ми се случи това. Неговия най-известен герой е Робърт от Всички обичат Реймънд, който се играе от актьора брат Гарет, който е 2,7 метра висок. Да. И аз си мислех, че ще видя някой висок човек. Да, много едър, но той се оказа височина колкото ме. Изненада се. Така, ние в това предаване също сме ти подготвили изненада. Искам да погледнеш зад паравана и да кажеш според теб кой е този човек. Разбира се, той не бива и звук да издава, защото само ако чуеш гласа му, разбира се, че ще го познаеш. Познах го веднага, даже като му гледам. Какво като силуета. Някоя реплика да каже от сериал, например, какво да се оправя на ударен? Васил Бинев е това. Никак не се затрудни. Васил Бинев, Васил, разбира се, че си ти. Заповядай, приятелю, при нас. Много ти благодаря, че беше Толкова се надях, че дълго време ще си чуди. Много се радвам да си тук. Заповядай, седни. Виждали ли сте се на живо? Благодаря. Заповядай, да. Седни. Не, на моето място няма да сядаш. Да се разбере. Шегувам се, разбира се. Аз искам да седна на твоето място някой ден. Възможно ли е? Много е лесно, много проста работа. Проста и красива работа. Сядаш, пред микрофона взимаш текста, четеш и гледаш кино, за което ти плащат. Най-прекрасната работа. Хубава работа. А не трябва ли да отглеждаш някакси гласа си, да го възпитаваш, да го вкарваш релси? Малко ми е удобно да кажа пред зрителите, защото съм сложил тук нещо, с което обработвам гласа си, но... Което аз не одобрявам. Което ти не одобрявам. Уважаеми зрители, аз пък, понеже съм журналист, пък ние не можем да пазим тайна, както е ясно. Цигари пуши този човек. Да, разбира се, това е в рамките на шегата. Цигарите много вредят на гласа, но това е един лош навик. Ти си говори, аз не слушам какво ми говори. Разбирате ли, аз само слушам гласа му. Той имаш съвършен глас, човече. Би било хубаво човек да уважава гласа си, би било хубаво човек да се грижи за гласа си. Добре, никакви грижи ли не полагаш? Не. За съжаление, за голям срам, не полагам никакви грижи. Би трябвало, защото това е като всеки друг инструмент. Той е до времето. Смяташ ли? Да, така е. Вие като
оперните певци изразходвате гласовете си, така ли? Така е, предполагам, че е така, защото ние работим в много мизерни условия, по принцип. Той Стилянчо знае. Общо взето студията са в някакви мазета, където е влажно, където е тъмно, където няма въздух. И гласът неминуемо се ръководи от тези условия. Уврежда се по някакъв начин. Сега до кога ще бъде това, не мога да ти кажа. Да, и положи дълго време да си жив и здрав. Много красив мъж, очевидно поддържаш форма всякак. Кога те откриха за дублажната част от актьорското майстърство? Да кажем някъде преди 25 години. Кой те откри? Да. Една режисьорка от тази телевизия, национална телевизия, Мария Николова се казва. И само те чу и припадна? Не знам дали е припаднала, но то на времето не беше много лесно човек да влезе в дублажа. Имаше само една телевизия по обясними причини. Ходеше се на някакъв вид кастинг. Прослушваха те веднъж, 2 пъти, 3 пъти. Но пък тогава бяха някакви такива млади години, в които гаче ли театъра ме интересуваше повече. Така че отидох на този кастинг, така за разнообразие. И то пък се оказа, че стана моя професия. За която, надявам се, не съжаляваш никак. Не, Мира, не. Аз много обичам тази работа и я върша с огромно удоволствие. Сутрин, всяка сутрин, като тръгвам за работа, тръгвам с така весело и щастлив. Пък и се оказва, че е нищо, че можеш да си предимно дублираш актьор, всъщност всички да познават лицето ти, освен гласа ти, всички да ти се те възхищават, а младите хора да те рисуват. Да, Стилян рисува много, много хубаво и беше впечатлен, нали? Аз съм виждал всички негови рисунки. Да. И дори в началото не можех да повярвам, че това го е направил той. Мислех, че е някаква компютърна техника. Да, е самоук. Но се оказа, да, че... И той, между другото, това си мислех сега преди да вляза в студиото, той е единственият фен на дублажа в България, да не кажа и в целия свят. Не е единствения, аз съм втория. Истински фен. Той знае всеки актьор какво е озвучавал през годините и така нататък. Страхотен. Както има фенове за театър, за музика, за кино и така нататък, той е единственият фен в света, бих казал. И за това ще му помогнем да си направи своята изложба. Благодаря ви, че бяхте гости в нашото студио. За мен беше особена чест. Разбира се, че ще бъдете отново тук. Защото с вас е много интересно. Следващият ни материал, уважаеми зрители, направо си плаче да бъде озвучен от Васил Бинев, защото е една истинска арабска приказка, която заслужава приказен глас.